пръв път има ефикасна и ефективна борба срещу корупцията. Сега не, че тройната коалиция са светци. Да, тук беше много силен натиск от Европа. Общественото мнение вече беше стигнало критична точка. И просто за първ път започнаха да се разследват и да си вадят случаи. Вижте сега, той става омагьосен кръг. Разкриваш корупция и те ти казват, ето още едно доказателство, че се корумпира. Да. Посочете ми един случай на корупция, разкрит или подаден от опозицията. Всички случаи, всички скандали, през които мина България. Мога да кажа разкритията, с които нашумя изключително много Яне Янев. Това бяха няколко такива случая на корупция. И вие смятате, че това са разкрити от него случаи? И сериозно го твърдите това? Мога да кажа, за да съм сериозен, мога да кажа, че той беше човек, който даде гласност на тези случаи. Само, че до голяма степен той даде гласност на преписки, които вече съществуваха, а не на случаи, които бяха разкрити. Така че ако... Но тук е резонният въпрос, нямаше ли да се заметат тези случаи, примерно, ако не им беше дадена гласност? Ами другите, които господин Янев не е експонирал, не са заметени. Нали, те са факт. Много от тях са вече в съда, което означава, че ти се бориш срещу корупцията. Да, корупция има. Безусловно. Това не може да бъде оспорвано. Но аз съм свидетел, че имаше ефективна борба срещу нея. Има освободени заместник министри. Не забравяйте, че имаше освободени министри, само защото има публикации, които ги обвиняват в някакъв тип неща, които после бяха абсолютно опровергани. Да, затова не семената им висят по листите заедно с братя Галев. Ами това е нормално, защото когато си реабилитиран, съдебно реабилитиран, значи това бяха случаите, ти трябва да бъдеш и политически реабилитиран. Другото означава да бъдеш хвърлен на кучетата. Това не е честно, това не се прави в политиката, когато един отбор върви заедно. Ти не можеш да изхвърляш хора. Нали? След като си казал, отстранявам проверката е минала и няма доказателства, естествено е, че ако си морален политик, а Станишев е такъв, той трябва да каже реабилитирам. Истината за освобождаването на Румен Овчаров и Румен Петков. Това решение на премиера Станишев ли беше? На тази тема аз не бих могъл да говоря, тъй като това са изключително важни неща, които премиера като решение взимал сам. Значи, това не са неща, които са били обсъждани в кръг съветници, съвети и така нататък, защото това би било смесването на двата властови центъра. Не можеш да взимаш отношение по въпрос за смяна на ключов министър, на всичко отгоре и и двамата лидери на Българската социалистическа партия. Така че надявам се някой ден самия премиер да влезе в подробности за технологията, по която се е стигнало до това. Създаването на ДАНС, така беше премиерска идея това или защото мнозина го приписват на премиера Станишев? Да, създаването на Държавна агенция национална сигурност беше една от мерките, които той предприе срещу корупцията. Защото знаете, че основен прерогатив на ДАНС е борба с корупцията във висшите ешелони на властта. Контингент на ДАНС, между другото, потенциален контингент. Значи, звучи интересно. Да, звучи контингент на ДАНС. Коригирам за всички. Но по силата на закона ДАНС разследва онези хора, онези длъжностни лица, които подават декларации за публичност на доходите си. Значи това е много прост и много ясен пример. Критерии, да. Критерии, да. Това е, пак казвам в кавички, контингента на ДАНС. Така че това беше една от мерките срещу корупцията. Не забравяйте, че премиера, след като настана кризата в пътния фонд, премиера предприе едно изключително рисково от политическа гледна точка действие. Той взе пътната агенция директно на подчинение при себе си. Това в политиката много рядко се прави, между другото, защото нямаш междинните нива, които биха могли да поправят политическа грешката. Да. Вижте как изглежда в момента Национална агенция пътна инфраструктура. Подредена като аптека, кадрово брилянтно обезпечена и Брюксел и вярва. Заради това действие, между другото, на премиера и заради този факт, на нас ни бяха размразени парите по ИСПА, което има две неща. Първо ще бъде построена магистрала Люлин, но по-важното е, че това вече не поставя под съмнение оперативна програма транспорт. И ако ми позволите, тук ще се върна на още един мит, както корупцията. Да, това последният мит, който ще трябва да разбирате. Спрените фондове. Това го каза, между другото, за пореден път Юлиана Дончева в нашото студио преди малко. Корупция, спрени фондове. Искам да ви кажа, че спрени фондове няма. Значи оперативни програми на Европейския съюз спрени няма. Усвояемостта на оперативните програми е малка, но когато правихме анализа в началото на мандата преди влизането в Европейския съюз, се оказа, че всички новоприсъединили се страни в първата 1-2 години на мандата имат не повече от 2 до 3% усвояемост на европарите.
Ние имахме замразени проекти по предприсъединителни програми, а не по оперативни програми на Европейския съюз. И тук, може би ще си позволя нещо, което не е много дипломатично, но вече, бидейки не в качеството си на съветник на премиера, а на кандидат-депутат, мисля, че имам правото да го заявя. Голяма част от проектите, заради които ние бяхме критикувани и заради които ни бяха замразени парите, господин Бареков, са проекти, които са одобрени от представителството на Европейската комисия в България. Тъй като България не взимаше сама крайните решения по тези Тоест Европа ги одобрява, а след това ги замразява. Аз не мога да кажа Европа, не мога да кажа директно Европа, но искам да кажа, че заради крехката ни опитност в усвояването на фондовете, по предприсъединителните програми крайната дума имаше представителството на Европейската комисия преди нашето влизане в Европейския съюз. Съзнавам колко е деликатно това нещо. Леко само така го метвам. То по никакъв начин не уневинява нас и нашата администрация, но искам да ви кажа, че администрацията израсна много и от тук нататък темпа на усвояване на парите, прозрачността, с която това се прави, ще бъдат доста по-значими. Благодаря за това гостуване. Гост на нашето предаване Росен Карадимов с своя анализ за 4 годишния мандат, най-вече през призмата на човек, който е бил близо до най-високото ниво в изпълнителната власт, където са се взимали ключовите решения. След малко продължаваме с друг интересен български казус в Европа или европейски казус в България, как Синодът на Инокентий успя да осъди българската държава в